Послание на светия апостол Павла до Тита. Глава 1. Павел, раб Божий и апостол на Иисуса Христа, за вярата на Божиите избранници и за познаване истината на благочестието, с надежда за вечен живот, който неизменният Словото си Бог обеща преди вечни времена, а в свое време яви Словото си чрез проповедта, мене поверена по заповед на нашия Спасител Бога, до Тита, истинско по общата вяра, чедо, благодат, милост и мир от Бога Отца и от Господа Исуса Христа, нашия Спасител. Затова те оставих крит, за да довършиш несвършеното и да поставиш по всички градове презвитери, както бях ти поръчал, който е непорочен, на една жена мъж, и има деца верни, неукорявани в разпътство или непокорство. Защото епископът като Божий разпоредник трябва да е непорочен, невисокомерен, негневлив, не пияница, не побойник, не алчен за гнусна печалба, но странно любив, добролюбив, целомъдър, справедлив, благочестив, въздържан. Да се държи у истинското слово, според както е научен, да бъде силен и да наставлява в здравото учение и да изобличава уния, които се противят. Защото има мнозина и непокорни, и празнословци, и измамници, особено между обрязаните, на които трябва да се затулят устата. Те развалят цели домове, учейки на онова, що не трябва, заради гнусна печалба. Един от тях, прорицател техен, бе казал: критяни са винаги лъжци, зли зверове, лениви търбуси. Това свидетелство е истинско. По тая причина изобичавай ги строго, за да бъдат здрави във вярата, като не дават внимание на юдейски басни и на повели от човеци, които се отвръщат от истината. За чисти всичко е чисто, а за осквернени и неверни няма нищо чисто. Тям са осквернени и ум, и съвест. Те изповядват, че познават Бога, а с делата си го отричат, бидейки гнусни, непокорни и негодни за никакво добро дело. Глава 2. Ти пък говори онова, което е съгласно със здравото учение. Старците да бъдат трезвени, почтени, целомъдри, здрави във вярата, в любовта, в търпението. Старците също да се държат свещено лепно, да не бъдат клеветници, да се не предават на много вино, да са поучливи на добро, за да вразумяват невестите, да обичат мъжете и децата си, да бъдат целомъдри, чисти, кащовници, добри и покорни на мъжете си, та да се не хули Словото Божие. Увещавай също младежите да бъдат целомъдри, като във всичко представиш себе си за образец на добри дела, показвайки чистота в учението, почтенност, непоквареност, слово здраво, безукорно, та да се засрами противникът, понеже не ще има да каже нещо лошо за нас. Увещавай и слугите да се покоряват на господарите си, да им угаждат във всичко, което не отвръщат, да не крадат, а да показват във всичко добра вярност, та да украсяват учението на нашия Спасител Бога във всичко, защото се яви Божията благодат, спасителна за всички човеци, като ни учи да отхвърлим нечестието и светските похоти, да живеем целомъдрено, праведно и благочестиво в сегашния век и да очакваме да се сбъдне блажената надежда и да се яви славата на великия Бог и Спасител наш, Иисус Христос, който даде себе си за нас, за да ни избави от всяко беззаконие и ни очисти, за да му бъдем народ избран, ревностен към добри дела. Това говори, увещавай и изобличавай с пълна власт, никой да те не презира. Глава 3. Напомни им да се подчиняват и покоряват на началства и власти, да бъдат готови на всяко добро дело, никого да не хулят, да бъдат несвъдливи, а тихи,
и да показват вярна кротост към всички човеци, защото и ние някога бяхме неразумни, непокорни, заблуждавани, бяхме роби на похоти и на разни сладострастия, живеехме в злоба и завист, бяхме отвратителни, мразехме се един други. А когато се яви благостта и човеколюбието на нашия Спасител Бога, Той ни спаси не поради делата на праведност, що ни извършихме, а по своята милост, чрез банята на възраждането и обновата от Духа Светаго, когато изобилно изля върху нас, чрез Иисуса Христа, нашия Спасител, да оправдани с Неговата благодат, да станем по-надеждни наследници на вечния живот. Верни са тия думи, и аз желая да потвърдяваш това, които са повярвали в Бога, да залягат, да бъдат прилежни към добри дела, това е добро и полезно за човеците. А от глупави разисквания и родословия, препирни и разпри върху закона, обягвай, защото са безполезни и празни. Страни от еретик, след като го посъветваш веднъж и дваш, знаеки, че такъв човек се извратил и греши, като само съжда себе си. Кога изпратя при тебе Артема или Тихика, побързай да дойдеш при мен в Никопол, защото реших там да презимувам. Зина, законника и Аполоса, погрежи се да изпроводиш тъй, че от нищо да нямат нужда. Нека и нашите се приучват да залягат към добри дела за необходимите потреби, да не бъдат безплодни. Поздравявате всички, които са с мене. Поздрави уния, които ни обичат по вяра. Благодата да бъде с всички вас. Амин.